Ето, вече сме на върха на Бандерийски чукар. Ето и гледката от върха. Добре се виждат стражите. Полежан. Ето го и джангал. Тук е вече кралев двор, момен двор. Ето е и каменица. Най-накрая. Я видяхме отблизко. Яловарника, зъбът и куклите. Нека да обърна другата посока. Тук възел е Балевишки чукар. Тодорка. Вихрени кутило. Отзад се вижда посока кончето. Бански суходол. Муратов връх. Супер пирамида. Дончови караули тук. Синаница. Ето ги езерата долу.